Може ли да продължат физическите упражнения по време на бременност? Не само, че може, но и трябва да продължат физическите упражнения по време на бременност. Упражненията ще намалеят запека и другите спътстващи проблеми по време на бременността. Те подобряват циркулацията, което ще увеличи количеството кислород, което достига до бебето ви. Регулярните упражнения по време на бременността доказано съкращават продължителността на раждането и го правят по-лесно за вас. Контактните спортове, както и тежките физически спортове, не са желателни, дори са забранени. Трябва много да приемате течности и да внимавате да не прегреете тялото си. С напредването на бременността препоръчваме да се разхождате редовно. Плуването е един от най-добрите спортове по време на бременност. То ще се отрази положително както на вас, така и на вашето бебе.